Едноминутна молитва за душевен мир. Ако вярваш в силата на молитвата, това е за теб и го предай на някой, който има нужда от него. Мили Боже, аз те благославям за живота си. Аз те възхвалявам за Твоята изобилие. Едноминутна молитва за душевен мир. Ако вярваш в силата на молитвата, това е за теб и го предай на някой, който има нужда от него. Мили Боже, аз те благославям за живота си. Аз те възхвалявам за Твоята изобилие. Едноминутна молитва за душевен мир. Ако вярваш в силата на молитвата, това е за теб и го предай на някой, който има нужда от него. Мили Боже, аз те благославям за живота си. Аз те възхвалявам за Твоята изобилие. Едноминутна молитва за душевен мир. Ако вярваш в силата на молитвата, това е за теб и го предай на някой, който има нужда от него. Мили Боже, аз те благославям за живота си. Аз те възхвалявам за Твоята изобилие.